Моето име е Комбат Вомбат. Дългът ми като герой е да спасявам гражданите, когато са в нужда. И това ми харесваше. Моля ви, спасете ме от тези високи цени. Да, трябваше да съм по-конкретна. Не си представях супергеройския живот така. Наблюдава и обществено полезния труд на един престъпник. О, не! Не съм детегледачка! Кръгче! Но какво? Стига! Тук тегля чертата. Какво става, шерифе? За последното денонощие арестувахме още 9 възрастни жители. Супер! Това е задача за герой! Какво би накарало група възрастни животни да извършват престъпления? Добре дошла в Sanctuary Plus. През едните 24 часа ние ще транспортираме всеки жител на Sanctuary City в този перфектен свят. Ще ги спасим! Опа! Приготви се! Ще затвори всички във виртуалния си свят! Твърде вълнуващо е! Какво? За ново приключение! Кайлър, не трябваше да й вярваме. Ще трябва да работим усилено! Това ще е забавно. Матилда, кръгче! В един виртуален свят! Ако той се измъкне, случаят приключва. Верни приятели! Да ги разбием! Съдбата на града е в опасност. И истински герой! Съжалявам! Отново заедно! Добре, отбор, това е моментът! Комбат Вомбат 2. Завръщане. От 16 август в кината от Профилмс.